И здравейте, сега имаме среща с Стефан Лазов. Здрасти. Аз попаднах тук, той в момента има живо живеене с Милена Мат и не мога да не го питам някакви неща. Така че, Стефане, кажи ми какво правиш тук? Разбрах, че имаш живо живеене. Какво точно правиш в това живо живеене? Ами, много неща като цяло. По принцип никога не може да е едно нещо, тъй като когато идвам на живо живеене и като цяло, като взимам някакъв курс с Милена, се работят много повече от едно неща. Аз се занимавам с компютри, това ми е професията, по-специално с изкуствен интелект. Като живите ми живения са с насоченост както да професионално, от една страна, работа, нали, за по-добро разбиране на компютрите, от друга страна за отношения с хора, нали, комуникация между хора, правилен начин на комуникация, от трета страна вътрешно развитие, усещане на нещата, от четвърта страна належащи проблеми, които имам и така. Тоест много неща са. Много неща са. По принцип, нашето поколение, нали, това, което съм аз, много трудно влязоха в този комуникация с компютрите. Да. Ти предполагам, че нали, това ти е втора природа, работата с тези компютри. Какво носят компютрите? Какво дават? Какво дават? Ами, компютърът е един ускорител. Значи, това е нещо, което винаги съм усещал реално, но при работата с Милена почна да го усещам съзнателно. Реално хората използват компютъра и употребяват компютъра, за да ускоряват различни процеси в своя живот. И да ги правят по-лесни. Затова компютъра може да бъде гледан като един партньор за улеснение на живота, който всеки един от нас ползва. Но също както може да бъде партньор, не бива да се използва прекалено много, за да не се залитне един вид да стане, да измести равността на човека. На това именно се учим и с, нали, изключително много ми помага Милена, за да мога правилно да синхронизирам работата си като компютърен специалист с живота си, тъй като това е много трудна задача. Има ли други хора в твоята професия, които са с такова търсене? Тоест, имат желание да вкарат компютъра и в една друга роля? В това този компютър да им, нали, програмите там да им помогнат за живота? Да, мога да кажа, че да, но хора, които са открили начина да го направят, не са много. Нали, за да искам да го обясня малко по-ясно. Много голяма част от хората, които се занимават с компютри, се обличат по така наречените New Age неща. Те се медитират, също посещават най-различни учители, тъй като това е нещо свойствено за тях и аз също минах през това. Нещо свойствено, тъй като New Age нещата, те са изключително близки до алгоритми. Хората, които се занимават с компютри, умеят да мислят алгоритмично и да поддържат стъпки. Когато срещнах с Милена и започнах да работя с нея, точно в това нещо се намирах. Намирах се в New Age нещата, най-различни четене на различни неща, филми и книги стил Тайната, нали, които повечето знаят, нали, които гледат дори това нещо. И много голяма част от компютърни специалисти, тъй като те са постигнали стандарт на живот, доста добър. Има рядко компютърен специалист, който да не живее добре поради парите. Те започват да се задават въпроси, свързани с това какво е живота. Това е нещо, което е нормално, както са били един вид аристократите в средновековието, като имаш достатъчно пари да не мислиш за оцеляването си, може да си задаваш въпроса за това какво има над тебе, нали? Компютърджиите, така от тази гледна точка, може да кажем, че сме съвременни аристократи, от гледна точка на това, че имаме доста сериозен финансов ресурс. Има търсене, но рядко се намират учители, които да не вкарат един компютърен специалист в духовното развитие, така че да го усъкътят от гледна точка на, как да се изразя по-ясно,
от една точка на това, че да не се засили негови ум, да не се засилят неговите психични, как да кажем, неговите психични недобре центрирани неща. Може би, нали, всеки човек има психични проблеми, има при някои тежки, при някои не. Залитания, някакви, които ги откъсват от действителността. Именно много добре ме поправя, защото това нещо, този New Age, който много голяма част от компютърите правиме, в степени, той ни откъсва от реалността. И когато започна да работя с Милена, аз имах точно този проблем. По време с работата си с нея, ако мога да оприлича с едно изречение, нали, това е връщане в реалността. Това е и по-скоро усещане на реалността. Провокации, говорене или каква е точно метода? Какъв метода, ако го знаех, добре, но не го знам метода. Сега, какъв е начините, които тя използва, предполагам, са безкрайно много, защото като цяло не съм лесен за работа. Но... Тоест индивидуални за всеки, който се среща с нея. Да. Мисля, че подхода сега, поне така го усетих, че реално аз никога, когато съм работил с нея, не съм, как да кажа, не съм подлагал нещата на безкрайен анализ, на безкрайен, нали, което правих с New Age, може би до някаква степен. Просто има едно усещане, че нещата са правилни. Едно вътрешно усещане, което е много странно. И това беше първия човек, с който работя, може би независимо в коя сфера, за който имам това усещане. Че нещата, които правиме, са правилните неща. Така, не знам ли по какъв начин се промениха нещата в твоята работа, в живота ти? Имаш ли нещо, което се промени? Което се разви? Всичко. Имам предвид, то беше една цялостна промяна, която продължава да трае. Надявам се да трае още дълги години. Как се промениха? Значи, най-ясно, за да не влизам в някакви огромни детайли, нали, какво е станало. Когато започна да работя с Милена, имах едно вътрешно усещане, така може да се изрази, предполагам много хора го имат, на една прибързаност. В смисъл на едно вътрешно, аз му казвам като вътрешно динамо искаш малко. бързо да стане. Да, то отвътре се върти и как да го... Просто едно вътрешно напрежение. Вътрешно напрежение, несъгласие с реалността, нали, такива неща, което ми пречеше и с компютрите. Значи аз мога да съм честен, че имах процес на бърнаут, доста сериозен бърнаут, който трябваше доста дълго. В момента, в който аз започнах да работя с Милена, аз нямах особено желание, не че имах желание, бях загубил възможност или способност да работя на компютър продължително време. Това е типичен процес на бърнаут. Макар че аз обичам компютрите и обичам да работя с тях, почти винаги, дори когато не съм работил съзнателно с компютър, съм работил по компютърен начин. Бях влязъл в това нещо и това беше първото нещо, което се промени. Върнах си компютрите като начин на работа. Аз вече можех да работя с компютър продължително време. Чисто професионално. От друга гледна точка, чисто човешка, изчезна вътрешното напрежение. То не може да изчезна напълно, но на моменти е изчезнало, нали? Как да кажа? Изключително по-спокоен съм в реалността си. В смисъл, няма го това несъгласие с реалността, няма го това вътрешно напрежение. Това са двете неща, които най-много се промениха. Комуникацията ми с хора също тотално различна. В смисъл, преди да започнем да работим заедно при комуникация с хора, имах едно, как да го кажа, едно усещане на не точна комуникация, на не цялостна комуникация, не пълна, дали от моя страна, дали от чужда. Когато започнахме да работиме с нея, започнах да правя осъзната комуникация, знаейки как комуникирам, какво получавам, какво давам по време на комуникацията. И започнах да имам едно чувство на това, че има защо да съм срещнал човека, което преди това нямах.
Или по-скоро не разсъждавах върху него. Как работите с Милена? Ами по най-различни начини. Първоначално ние бяхме, когато почнахме да работим с нея, работихме може би повече от година изцяло онлайн. Още нямаше пандемия, бяхме изцяло онлайн още преди пандемията. Това в индивидуални курси? Почнах с час индивидуален, след това премина известно време и взех курс. Като тя... Кой курс? Курсът първи, който взех, мисля, че беше двуседмичен курс. Индивидуално, личностно и бизнес развитие. Да. Това беше първият ми курс, който взех след индивидуалния час, може би началото на 2019. Тогава бях студент, учех. След това продължихме онлайн, пак с така курсове. Нали, мисля, че взех няколко курса от същия тип. Също нещо, което много ми помогна, бяха часове, когато имах трудни моменти, тъй като аз по стечение на обстоятелствата в този момент, нали, в който ние почнем да работиме, преминавах през сравнително труден период. И винаги ми един вид, винаги съм получавал, нали, помощ, когато ми е било необходима. Не е било само свързано с курсове. Едно чисто приятелско отношение винаги е имало между нас, което, нали, не е често срещано, понеже не съм срещал изключително често. След това започнахме да работим с живи живеения. Мисля, че беше май тази година, вече да се виждаме на живо. Имах живо живеене в Сицилия. След това имах едно живо живеене в България. Посетихме Златолист. И това ми е третото живо живеене в момента. Като междувременно, освен също продължавам и онлайн работа с бизнес курсове. Това е другото нещо, което започнах, което се промени много при мене. Преди да срещна, аз знаех, че искам да правя бизнес, знаех, че искам да занимавам със собствен бизнес, но може би нямах смелост вътрешно да го направя, или по-скоро мислех, че имам смелост да го направя, но всъщност се бях излъгал. Нали? Така че... Всъщност сега има ли вече бизнес? Сега, да. Сега вече започнах да занимавам със собствен бизнес и някъде може би от Какво точно? Ами имам фирма за създаване на софтуерни приложения. Така може да го кажем. И реално това нещо се случи до голяма степен благодарение на тези курсове, защото преди това бях в едно положение, в което малко се лъжех, че нали, имам предвид, че правя неща, които имах желание да правя, но просто не ги правях на живо. Един вид дадох си сметка за изключително много неща в продължение на работата ни, които аз си мислех, че вече съм направил. Аз си мислех вече, че съм постигнал някои неща, които всъщност не бях постигнал. Тоест аз бях в една много странна илюзия, която Милена успя да ме върне в реалността и да започнем да работим реално и затова вече имаме реален бизнес. Имаш ли клиенти вече? Да, работя с различни фирми, вече близо от година. Разработваме като част от този бизнес. С нея работим върху те са няколко идеи, но сега в момента една разработваме за приложения. С нея заедно? Да, с нея заедно, като това е също нещо, което нали, е много, как да го обясня, много се радвам, че реално когато една работа чисто професионална, успява, нали, професионално в една насока, се премества в професионална работа в друга насока. В чисто бизнес партньорство. Много интересно. Да. За тази практика, която е свързана с компютрите, каква е точно тя? Ами, практиката сега. Те са няколко. Добре. Тук не е едно както. Нали, значи, от една страна, практиките свързани с компютрите са всяка една моя практика, тъй като те компютрите са ми част от живота. Мисля, аз тъй като работя с това, ежедневно нали, съм покрай компютрите, всяка една практика е малко или много свързана с тях. Много свързани с компютрите са ми бизнес курсовете, тъй като фирмата ми е софтуерна. И също сега започвам
курса за квантови компютри, който мисля, че започва нали, съвсем скоро. Така че това е друга практика, която се първа почва. Тя ще е групова. За първ път рано ще работя в група с Милена и с други хора, свързано с компютри. Тъй като, да, нещо, което също много важно забравих да кажа, понеже ти ме попита за нали, какви практики, какви курсове взимам. Да. Друго нещо, което е важно, че е и групов курс. И в групов курс съм записал алхимия на ума. Казва, да. Където сме заедно. Да, където сме заедно. Започнах там някъде от около година, което нали, е друга практика, която така ми помага доста, тъй като курса мога да кажа, тази практика много помага на състоянието, да си в състояние на хармония, което при мен също е много вече на много така висок етап и доста леко приемам всичко, което се случва около мен, което е страхотно. Да, на мен лично ми помага за комуникация с хора, защото там в тази практика това е една група от хора, която всеки един човек е готов да участва с нали, желание и най-важното е, че се тренира една чиста комуникация между хората. Тоест ние сме една група от хора, която се стреми да обединява нали, от Милена, която се стреми да комуникира възможно най-чисто помежду си, което е много интересно, защото изключително много помага за това човек да се чувства комфортно в група. Което другото нещо, което нали, е важно при компютърните специалисти, че много голяма част от тях сме доста единаци. Тъй като ние работим, нашата работа не е свързана с директна комуникация на живо с хора, а по-скоро с компютъри. И губи малко усещане за това как да комуникираме в група на живо с хора, което се променя. Така че това е друго нещо, което е важно. Благодаря ти. Какво би препоръчал на хора, които гледат това и които все още не познават Милена? Първото нещо, което бих препоръчал е да... Нали, ясно е, че препоръчвам да пробват работа с нея, за да може да го усетят дали е тяхното нещо. След това нещо, което препоръчвам е да започна да работя осъзнато със себе си, възможно най-много, дали с учител или без. На хората, които ни гледат и се занимават с компютри, бих препоръчал, защото в момента доста неща нали, минават през доста тежка работа на един компютър специалист в наше време, особено след като огромна част от нещата са свързани с компютри. Бих им препоръчал наистина да отделят ресурси и внимание на психичното си здраве и на ума си. Много ресурси и внимание, защото това е нещо, което научих от Милена. Това е компютърните специалисти нали, работят с ума си изключително много и трябва да влагат ресурс в него. Не може да го оставят и да не го поддържат. Така че да инвестират, бих препоръчал на всички хора да инвестират в развитието си духовно, личностно, бизнес, по всякакъв начин, но да обърна внимание на себе си. Благодаря ти. И аз.